Радвам се да ви представя фотокнигата. Това е един нов продукт за България. Ние започнахме да показваме продукта 2004 в Германия. От 2009 регистрирахме фирма в България и вече фотокнигата и на нашия пазар. Това е един продукт много приятен, с чудесен вид. Могат да се съберат много снимки на малко пространство. Работи се с софтуер, който е безплатен. На нашия сайт се предлага и могат да се подредят снимките както клиента желае. Тоест, клиента си е дизайнер сам. Имаме в софтуера се предлагат бекграунди, най-различни фончета, както и предлагат се рамки за самите снимки. Също и спрямо темата има елементи, които могат като добавка да украсят и да създадат една индивидуална книжка. Темите могат да бъдат най-различни, също така може да се сложи сянка на самата снимка, която да показва, ако си спомняте едно времешните албуми, когато лепяхме слепило върху картон. Беше доста времеемко, отнема, освен че време, трябваше да пишем на ръка текстове, които тук вече можем да изберем шрифт, можем да създадем илюзия, че е залепена снимката, но всъщност няма лепене и е много луксозно. Това е индивидуално издание. Всеки клиент може да си създаде сам книжка и да бъде уникална за него, спрямо неговия вкус, спрямо неговото желание и спрямо неговите потребности. Така се запечатва нещо, което остава за поколения. Книжките биват няколко размера. Това е най-малкият размер, който е 13 на 15. Също така може да бъде и с различни корици. Дали ето това е твърда корица, може да бъде мека корица, може да бъде и с спирала, подвързването. Спрямо желанието. Също така може да бъде размер 205 на 205 см. Ето тук имаме едно парти, коледно парти на фирма. Също може да бъде и 207 на 205 см. Това е приблизително А4 формат. Може да бъде също твърда корица, мека корица, тези корици, с които са с прозорчета. Това е размер 270 ширина, който е портрет. По същия начин може да се направи на всякаква тема албум. Дали ще бъде тържество, лично тържество, или ще бъде някакво парти, фирмено парти, нали? Без значение. Наистина е луксозно изданието и е приятно както за подарък, така и за спомен, за вкъщи. На някои от форматите е възможно да се персонализира корицата. Следващия формат, който е този 30 на 30 см, това е наистина нашия луксозен голям формат. Софтуерът е много лесен и приятен за работа, както споменах. Тук вляво може да си погледнете вашите снимки, да прецените коя снимка искате да подредите. Например, в момента, както сме взели снимката на вашия колега, можем да работим с нея, да я оголемим, да променим позицията или можем да добавим текст. Можем да променим шрифта, така както на нас ни харесва. Нека да сложим червено, просто за да се вижда яркия надпис. Тук сега изглежда мъничко. Да, за момента изглежда мъничко. Можем да го оголемим, за да се вижда по-добре. Ето. Позиционираме текста където искаме. Текста може да се позиционира също и върху самата снимка. И действително стои много добре, защото се индивидуализира. Можем да премахнем също така сянката на снимката. Тук вляво има различни теми. По темата, която искаме да изберем, могат да бъде за рожден ден или някакви общи теми и да сложим някакъв фон, който е най-подходящ за нашите снимки. Можем да изберем фонче, можем да изберем рамка за снимката. Опциите са безбройни. Колко снимки съдържа една фотокнига?
Това е лично решение на клиента. Фотокнигата може да съдържа колкото страници има в самата фотокнига, всъщност по една снимка на страница, но може да съдържа и по 5, по 10 снимки на страница, така че е възможно и 200 снимки да съберете на 20 страници. Това е просто лично решение. Цената на сайта е показана, тя е на страница, но не е на брой снимка. Също така може да се поръча онлайн, след като кликнете тук на количката. Софтуера ще изисква вашата регистрация. Най-напред да посочите албума, който искате да поръчате. Логвате се на сайта с вашата регистрация, която сте си направили, и софтуер автоматично качва файла на нашия сървър. Ние го преглеждаме, проверяваме го за качеството. Ако има проблем, се свързваме с вас. Ако всичко е наред, обработваме го за печат, изпращаме го за печат. До 3 работни дни се отпечатва и ви се доставя на посочен от вас адрес.